Здравейте, студио КНСБ, извънреден епизод заедно с Федерацията на транспортните синдикати към КНСБ. Днес сме тук, за да обявим едно единствено нещо. Федерацията и КНСБ обявяваме протестни действия. Защо, каква е причината, ще разговаряме в настоящия епизод. Днес сме събрали в формат Владимир Цветанов, който е председател на КНСБ в автотранспорта. Здравейте. Мадлен Йорданова, която е заместник-председател в Столичния електротранспорт. Александър Шопов, който е председател на Федерацията на транспортните синдикати. И Валентин Миланов, който е наш синдикален член, голям професионалист и е тук, за да ни обясни всъщност каква е причината за това социално напрежение. Добър, колеги, здравейте на всички, извънреден епизод, радвам се, че се събрахме. Здравейте. Така. Но всъщност каква е причината? Причината е, че сме притеснени заради данните, които имаме, че споразумението с кмета на Столична община може да не бъде изпълнено в частта му за въвеждане на бонусната система. Трябва да кажем много ясно, тук вчера бяхме на срещата заедно с кмета. Сашо, какво стана тази среща? Фактологично да изясним на всички колеги, които ни слушат и гледат. Фактологично трябва да започнем от там, че след подписване на споразумението с столичния кмет в началото на годината, създадахме работна група, която трябваше да изработи бонусната система, която беше обещана да започне сега от есента. Така. Работната група свърши своята работа още в края на месец август с свое решение, което естествено трябваше след това да приключи с среща с кмета, на която да всъщност да договорим колко точно ще бъде бонуса. Но вече, когато наближи времето за среща, се случиха неща. Само да изясниме. Има вече методология, методика, не знам. Методиката е изградена, одобрена е от работната група, на сервизните работници, обсъдена. Цяло лято не спряхме да работиме точно по това, да може да си свършим нашата работа в работната група, за да има яснота и от септември, от есента по-скоро, да не казвам септември, да бъде въведена бонусната система. Така че тя е обсъдена, да. Тя е приета от всичките страни и реално е предоставена в момента на кмета за финален подпис. Подпис, за финално одобрение, реално от човека, от когото зависи финансирането на тази бонусна система. Да. Така. И какво ни казаха вчера, че така се взривихме и така говорим днес? Казаха ни, де-факто, че бонусната система е под въпрос, защото няма финансиране. Държавата не си е изплатила дълговете по субсидиите за карти, преференциални карти и нерентабилни линии към Столична община. И всъщност това и отваря на нея една финансова дупка, която те не са сигурни, че ще могат да покрият, като въведат бонусната система. Но така или иначе споразумението трябва да бъде изпълнено, защото хората си чакат увеличението на заплатите под формата на бонусна система. Защото това, което беше договорено и това, което всички говорихме, нали, в един тон, че хората, които работят повече, трябва да получават повече. И това е бонусната система. Така, разбирам. Това нещо, което е под въпрос, го има в споразумението, нали? Правилно. Черно на бяло. Кой член е това от споразумението и дай да го прочетем какво пише. Член. Само секунда. Да се обърна. Член 7, алинея 2. Така. Какво пише там? Изготвяне и въвеждане в рамките на тази календарна година на справедлива бонусна система с обективни и проследими критерии за транспортните работници, която да бъде обвързана с постигнатите от тях резултати. Целта е да се постигне максимална удовлетвореност на транспортните работници в рамките на осигурените финансови възможности на дружествата и да се постигне най-ефективно и устойчиво функциониране на транспортната система. Така, значи в рамките на тази година това нещо трябва да бъде изпълнено, а вчера ни казаха това, че под въпрос, Влади, потвърди ми, ако не и се всички го очакват, хората с нетърпение очакваха и вчера ни беше заявено, че за сега няма да влезе в сила и искаха още една среща, нали? Така, за последно. Още една среща или по-скоро до края на месеца. Аз мисля, до края на месеца. Изрично помоли до края на месеца да му дадем време, за да види как ще се развият нещата с бюджета,
на Република България и оттам съответно... Но хората са доста нетърпеливи и край на месеца им звучи като края на годината, сякаш. Да. Не, хората с основание се ядосват, Варо ще ни каже, защото като им каже от срещата, що сме свикнали да бъдем лъгани. Така е. И нали, когато ни кажат, бе, нека да го отложим и те за хората това веднага чуват, че това няма да се случи. Точно естествено, така. Че социалното напрежение ще се повиши до червено. Но не само шофьорите, и сервизните работници, и цялата целият личен състав в автотранспорта очаква това увеличение, защото всеки си направил по някакъв начин сметката как ще живее от тук нататък. Еви точно, естествено, защото... Да, защото е разписано. Кога се подписа, Саши? Февруари месец. Февруари месец, точно така. Те знаят, че до края на годината ще нали, трябва да кажем сега в интерес на коректността. В началото, в пролета, имаше едно увеличение от 15%, което е пак част от споразумението, което Столична община изпълни. Веднага ли го изпълни или не си спомням там? Имаше ли някакъв отлагателен срок? Нямаше. Не, от март месец залегна, както го бяхме говорили. И както беше подписано. Така и те още тогава, ако не се лъжа, казаха, че дани, много е рисково това за бонусната система или 15% искаме допълнителни увеличения или някаква бонусна система. Така че нали, хората, когато чуят от някоя от страната, която държи хляба и ножа и казват, ми няма как в момента, няма средства и те чуват, че това въобще няма как да се сложи и нормално. И имат основания да протестират. Не само заради така ниските възнаграждения, а и за много други неща. И за условията на труд. За условията на труд. Само ние какво ще настояваме на този протест? Значи ние това, което заявихме вчера и пред столичния кмет, нашите настоявания са такива. Първо да се изпълни споразумението, както е разписано. Така. От есента да залегне и да влезе в сила бонусната система, както е изработена от работната група. След това, задълженията от страна на държавата, които в случая се явяват голяма част от спънката това да се случи, да бъдат издължени, както си е по регламент, както си е по задължение на държавата да се изплати средствата, които са необходими на общината. След това, още от януари месец, създигането на минималната работна заплата, минимум 10% увеличение на заплатите. На щатовете. Това допълнително. Това допълнително извън бонуса. Извън бонуса, защото ние трябва да сме адекватни на икономическата обстановка. След като заплатите се индексират с 15%, би следвало, нали, минималната работна заплата се индексира с 15% от януари, би следвало да се индексират и заплатите на хората, за да могат да бъдат адекватни. Мисля, че имаме достатъчно основания хората да бъдат притеснени и ние не само ще ги подкрепим, но и ще ги поведеме в дейностите, в протестни, а защо не истачни такива. Всъщност, аз не знам дали няма и някакви други неща от споразумението, които не са изпълнени, но тук фокусът в момента, това, което взриви обстановката, е застрашението на увеличението на доходи, че евентуално то не може да се реализира. Случи. Да. Правиме ли го? Правиме го те. Правиме, почваме с протест, да ще говорим и съответно и за стачки. Сега зад нас, ако виждате, се въртят едни снимки от акции през последните ни години, които да подчертавам, че правихме ги успешно. Може ли също да припомним някои от протестите? Да, ще припомня. Питам те, защото искам да дадем така окуражение на хората, че след протести се случва нещо. Така че няма как да направим протест и то да не се случи, така че ще изберем правилното време, правилното място, за да може наистина да има резултат. Една много кратка ретроспекция и това съм аз, между другото. 18 декември 2023 година национален протест, в който да припомня, че градският транспорт на София с колеги даже от страната имаше, затворихме Орлов мост. Аз помня, аз бях отпред, полицията ми звънеше и ми каза, стига сте го затварили, бе, тук задръстихме София. Помниш, аз ти звъня на телефона. Точно така беше. Така беше, затворихме го. Поздравление за всички колеги, които се включиха. Много рядко може да се случи така. Да, в националния протест е много силна на транспортните работници. Колегите в София се включиха, Варна, Бургас, Плевен.
закачихме табелки по превозните средства, бяхме готови във Варна да отидем на следващата протест, но успяхме да намерим консенсус с кмета и да се увеличат и там заплатите. Увеличихме заплащането, увеличихме не заплатите. Само в столичните София. Дружества, но да. И в всичко останало. Да припомня, че сме в разговори за други споразумения с кметове по места, за да може да има някаква последователност, да знаят хората какви очаквания може да има. Така, окей, успешен протест. Второ. След това на 18 януари 2024, когато блокирахме София в Дружба и бяхме готови да излезем и на Цариградско. Да, мисля, че кадрите са, да. Когато колегите бяха действително притеснени, че няма да се получи увеличението от март месец. Няма автобусни линии спряхме тогава и блокирахме, съответно... И след това бяхме поканени на среща в Столична община, на която всъщност договорихме увеличението и споразумението, което подписахме. След това. Сами правихме протест тогава. Абсолютно сами. Се лъжи, защото абсолютно сами. Виждаше от снимките. Междувременно имахме и протест в Метрополитен, когато трябваше да защитиме, се наложи да защитиме тези 15%. На 15 март защитихме втори път тези 15% в Метрополитен. Отново сами. Значи, да е ясно, транспортните работници, както в София, така и в България, не само, че имат готовността, но историята показва, че могат да излезат, излизали се и ще излизат и занапред да защитават правата си, защото и това, което се случва, трябва да има наистина някаква ясна държавна политика с планово увеличение на годишна база, да се знае какво ще бъде увеличението процентно, някакви хоризонтални политики наместно тук вече и другите сектори, защото при тях също идват нещата, притеснителното от формирането на бюджета за до години. Не се знае там какви пари ще има и за другите сектори. Но да не говорим в момента за тях. Хората са готови да излизат, могат да излезнат и ще излеземе КНСБ, ще бъдат поканени абсолютно всички синдикати, който искат да се включат. Добре дошъл на протеста на Федерацията на транспортните синдикати, с, разбира се, цялата организация КНСБ застава зад тези искания за достойно възнаграждение и достойни условия. И спазване на поетите мерки от страна на общината. Не, категорични сме. Ако мерките, които са заложени тук, които казах, спазване на споразумението с влизане на бонусната система, издължаване на средствата към общината от страна на държавата и вече мислиме за 25-та година да бъдат заложени в бюджета на Столична община и естествено в държавния бюджет, минимум 10% увеличение на заплатите, а трябва да са 15%, защото трябва да сме адекватни на икономическата обстановка. Стоп! Само да припомня нещо важно. Ако не се бъркам, предстоят преговори за колективни трудови договори, както и в автотранспорта, да. така и в автотранспорта. Влади, там ще искаме със сигурност увеличение в автото. Задължително, което казва Александър Шопов, 15% минимум ще поискаме в колективния трудов договор. Точно така. За това ще трябва повишение и за това също ще трябва да има паритос неизбежно от няколко фронта ще трябва да бъде борбата и да се намери това финансиране. Мадлен, при вас по същия начин също предстои така че това ще даде пък допълнителна енергия на хората да защитават. Нека само това ще да припомна нещо, че с първото увеличение от 15% март месец, това, което всички на масата на преговорите в Столична община, където подписахме споразумението, се съгласихме, че това ще е първа стъпка, за да може да се заздравят условията в дружеството. Тоест, хората да спрат да напускат, а обратното да става, да започнат да се връщат и да искат да работят в градския транспорт. Категория. И само с тази стъпка от март абсолютно не покриваме никакви критерии на това, което сме се договорили. Няма как да минеме само с това. Хората продължават да напускат. Очевидно е. При тези условия, на тези заплати. При тези условия, тези заплати, излизаме на протест. Да. И още от утре започваме срещи с синдикалните членове, работците и служителите в всички дружества, за да обсъждаме начините, вариантите и как ще се случи това нещо.
Сега, много важен въпрос. Кога мислите, че хората искат да го направим? Кога искат да го направим от разговорите, които имаме с тях? Хората искат още вчера. Да. Нали, ако може още вчера да са се случили нещата, вчера, естествено, и са в правото си, така че колкото по-скоро, но... Куп причини да. Има да го искат още не вчера, днеска, да. още от началото на месеца и началото на миналия месец, началото на годината. Ами да, основателно е, просто срещата е от вчерашния ден и това сега се разбра. Ние имаме и готовността, и силата, и енергията. И енергията да го направим още утре, други ден, да излеземе 3-4 хиляди души, ако трябва, за да покажем какво искаме да настояваме. Сега обаче въпросът, според мен, има малко особено заради предизборната обстановка. Да, не бива транспортните работници да бъдат употребявани, както се е случвало. В годините назад, крайна себе, няма практика да прави протести по време на предизборна и така и редно ситуация, именно защото да не се изтълкуват погрешно. Се изтълкува да. Грешно, да. Всеки си приписва някакви неща. Виждали сме как идват знамена партийни, на всякакви цветове политически лидери да. Се опитват да яхат протести и всеки използва енергията и събирането на хората да застане и да си изиграе своята игра. Стратегията. Аз не мисля, че трябва да позволяваме това нещо да се случва с работещите в транспорта. Така че моето предложение, въпреки натискът на хората, протестите да бъдат реализирани непосредствено след изборите, може би в края на октомври, началото на ноември, нали, спрямо да видим как са там събота, неделя и утре, т.е. не, от утре като започнем да се срещаме с хората, да определим конкретно коя дата ще бъде, но да се оговорим така, протест в началото, може би на ноември, непоследствено след изборите. След изборите. Да. Добре. Говориме с хората, надяваме се срещите с работниците по гаражите. Окей, чао!